засадиха учениците от средното общо образователно училище Пейо Яворов във Варна. Инициативата е по повод на Международния ден за мир на ООН, който се отбелязва на 21 септември. 20 дръвчета на мира засадиха ученици от Варненското средно общообразователно училище Пейо Яворов. То е първото екоучилище във Варна. Обявено е за такова свръчване на международен приз Зелен флаг през 2000-та година. Това е причината учениците да се включват във всички екоинициативи, както на национално, така и на международно ниво. Хиляди училища от над 120 държави засаждат дървета заедно с нас днес. Учениците от средното общообразователно училище Пейо Яворов са убедени, че всеки трябва да засади поне едно дърво през живота си. Нещо време се изчат много дървета и това, че се засаждаме едно дърво, е нещо много хубаво. И ние живеем, защото съществуват дървета на сенята, защото пред ние дишаме въздух, кислород, те пречистват този кислород. За нас дървото е символ на непрекъснатостта, на живота. Всички знаем каква е ролята на горите за намаляване на емисиите на въглероден диоксид. Дървата на мира бяха засадени днес в Азия, Европа, Африка и Америка. Инициативата напомня колко е важно опазването на природата и на мира. Така се разделяме. Следва спорт с Краси Николов. Приятна и спокойна.